когато се съсредоточим върху себе си, ние започваме да усещаме нуждата да споделим това, което е вътре в нас с другите. Споделяме го по различни начини. Денко Мадолев го споделя често активно. Когато той споделя себе си, той ни провокира и ние да се открием и да споделим себе си. Да бъдем малко повече хора, добри по възможност, а не толкова функции на ежедневието си, което също сме ние, но дори и там искаме да бъдем добри. Тези картини ни зареждат с енергията да бъдем и в ежедневието си хора с другите хора. Да осъществяваме толкова необходимото ни общуване. Защото в търчането към някакви цели имагинерни, ние непрекъснато се разминаваме с другите хора. Изкуството е това, което ни казва като в китайската поговорка: човече, спри, почакай, душата ти да те настигне. Надявам се, че чрез Венковите картини душата ни ще ни настига. Колкото повече ни настига, толкова повече ще бъдем заедно. А това ни е крайно необходимо. Заповядайте, гледайте тези най-добре.